Ритъмът на Балканите. Един от най-ярките и емблематични проекти на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио и диригента Димитър Христов. В четвъртото издание гостуват виртуозните изпълнители Влада Панович, Сърбия, Сократис Синополос, Гърция, Благойче Трайковски, Македония и Марин Бунея, Молдова. Заповядайте на 21 април от 19:30 в зала България.